Има. Става ли за консумация? Става. Кога са правени тези буркани? 3 години. Ним ли е минал срок? Не. И долу в мазето имам още. Погледни и другите хладилници, като не вервате къде са. Колко стайно е жилището? 4. 100 квадрата. 4 стайен апартамент. Голям апартамент. Да. Ето. Ето единия, ето другия. Ето третия. Хубава бяла техника. Да. С какво е пълна? Ето. Това е пълно, това е пълно. Ето и това е пълно. Така. Сега от тук ще отворим другия хладилник. Какво е количеството на храната, която складирате? Над тон и половина. Повторете, какво е количеството на храната, която складирате? Половина. Тон и половина храна. Да. Че вие може да нахраните целия китайски народ. Мога. Аз съм си го изкарала и съм си го купила с мои лично пари. Но защо вие да го правите? При толкова нуждаещи се и гладуващи хора, вие складирате по 7-те си фризера, които имате в жилището си, тон и половина храна. Това не е нормално. Защо да не е нормално? Всеки може да работи. Аз не съм длъжна да изкарвам. Госпожо, 100 живота няма да ви стигне да го изядете. Това си е мое. Ще го хвърля, но няма да го дам. Много егоистично разсъждавате. И леко психично. Никой ми не е дал на мене нищо и аз на никой не давам нищо. Откъде се взе тази храна? Теле, прасе, риба. Плащате, коляте ги и ги транжирате. Аз си ги кола. Няма да се заяждам с вас. Да не ми видите сметката. До прасе съм стигнала да кола. Да, и го дера и всичко. И го пърла с лампа. Нищо няма да ви се опре. Не. И пристава дори. До сега на човек не съм. Ама ако се закачи с мене, дупе да мое яко. Да, дупе да мое яко. Кой се закачи с мене? Обзалагам се, че държавният резерв има по-малко провизии, отколкото в този апартамент. Това не ме интересува. Какво има